Здравейте и добре дошли в днешното ми видео, където ще ви покажа моите празни опаковки, които са събирани може би за 2-3 месеца. Ще ви кажа своето мнение за тях или мнението на семейството ми, като се надявам по този начин да ви помогна да изберете подходящите за вас продукти. И така, останете с мен и приятно гледане! Започвам първо с душ гелове. Това е по-точно ексфолиант. Беше много приятен, с много приятен аромат. Частиците са средно големи. Това е парфюмиран ексфолиант, който аромата му е на Keep It Cozy на Avon Collections. Размер 150 мл. Беше много хубав, много хубаво ухае и мога да го препоръчам. Следващото е пяна за вана, зелена ябълка. Знаете, че винаги оставям така на дъното, за да се види цвета. Много приятен аромат. Напомни ми детството, когато това беше един примерно от 5 аромата, които имаше на пазара. Зелена ябълка. Приятно миришеше, предимно за течен сапун го използвахме. Редичка не е много гъста, както са по принцип повечето пяни за вана. Друга пяна за вана от новогодишната колекция с аромат на портокал и на плодчета, такива червени. Използваме я за течен сапун. И самата и форма даже е същата. Ето как изглежда един оригинален течен сапун. И виждате как изглежда тази пяна за вана. По нова година винаги излизат такива продукти с много приятен аромат. Тя така е по-гъстичка. Цвета и също много беше хубав. И наистина създаваше така едно новогодишно настроение. Стигнани може би за около месец. Та ето го как изглежда истинския течен сапун. Този е от детската колекция с еднорози. Аромата е на ягодки, много приятен. И той ни стоеше в кухнята, където също така беше подходящ този аромат. Другият аромат на ягодка, това е ето тази пяна с опаковка във формата на играчка. Много красива, както виждате. Тя така е много светла на цвят, но мирише приятно на ягодки и на сметана, може би. Разбира се, пак беше използвана като течен сапун. Нейният размер е 200 мл, ако не се лъжа. В момента не го виждам. 250 дори. 250 мл. Приятна. И мога и нея да я препоръчам. Следва душ гел, по-точно крем гел от серията Naturals, който е с аромат на орех и на череша. За съжаление на мен не ми хареса, тъй като не ми миришеше достатъчно на череша, колкото ми се искаше. Виждате, той така един приятен светло-розов цвят. Но аз така и не можах да се сприятеля с серията Naturals. Друг душ гел, който свърши, това е на Faberlic. Серия Bon Journey, Марокко, с аромат на червен портокал и роза. Розата изобщо не я усетих, мароканската. Червения портокал също в общи линии беше много химичен аромат. Не много цитрусов. По-скоро цитрусов, отколкото цветен. Много приятна опаковка. Използвахме го, както виждате. Друг течен сапун. Единственият, който е от серията Planet Spa. Не знам защо така са образували капки, може би така съм го затворила.
един такъв бозов цвят, да ви кажа, мен изобщо не ме впечатли. Не знам някой защо толкова го хвалят. Но не беше нищо особено, още повече и 150 мл само. Приятен е за тези, които много обичат самата серия, която е с масло от чея. Но за тези пари, според мен, не си струва. Тези течни сапуни са по 250 мл, той 150 и беше към 8 лева, ако не се лъжа. Така, продължавам с лосиони за тяло един вид и в дует прекрасен аромат. Един от любимите ми аромати, това е двойния парфюм на Ева Мендес и в дует. Едното е жълто, в случая Радианта, другото е синьо. Аз много го харесвам този аромат, тъй като той много ми прилича на Ерве Лъжер Ете. И двата аромата вече са спрени. Но лосионите на Иван са много приятни. Същото и за Лумината. Той вече така си изтекал срок на годност и затова се лишавам от него. Много силен аромат. Не мога да кажа точно колко се задържа, но определено е доста траен. И самия парфюм ми е един от любимите, макар че не знам защо не се пръскам често с него. Обожавам аромата, но не го ползвам често. Интимен гел, освежаващ, беше много подходящ за лятото. Така по-течен е, но наистина освежава. Хубави са интимните гелове, нямам никакви забележки към тях. От серията Care Man 2 в 1. Този продукт изобщо не хареса на сина ми. Каза, че нито става за пяна за бръснене, нито става за увлажняване. Общо взето така насила го употреби един вид. Не знам вашите впечатления какви са. Може да ги споделите в коментарите. И свърши един страхотен продукт. Той е много стар. 2016 година. Но това беше една пяна за крака. Мус с алое. Освежаващ. И го ползвах предимно, когато бях уморена, когато мускула ми беше стегнат. Много приятен аромат. Може би имало и чай. Не съм се вглеждала. Надявам се скоро да го пуснат пак, защото наистина беше нещо много приятно, много отпускащо. И както виждате, доста време го ползвах, 2016. Не съм го ползвала, може би от една година, така го намерих между другите неща. Дезодорант Pur Blanca. Той също е така от старите. Всъщност не знам това дали му е капачката. С по-такъв пулверизатор, който работи. Сегашните са някакси много стегнати и трудни за употреба. Приятен аромат, икономичен продукт. Хубав е. Моя roll-on дезодорант On Duty, който е невидим, не оставя следи. 48 часа. Разбира се, не съм го изпробвала 48 часа, 24. Аз лично съм много доволна от него. Нито ми е влажен, нито бързо свършва. При всички случаи свършва по-бързо, отколкото тези, които са ароматизирани ролони. Но много ми допада, така че съм си го поръчала отново. Крем за ръце, лавандула. Лавандуловите полета на Франция. 75 мл, серия Naturals. Много ми допада. И той, и другите два крема от тази серия. Общо взето, Naturals е много по-добра серия, отколкото Care за ръце. И много хубаво увлажнява. Аромата му е много дискретен, приятен. Така че и него вероятно ще го купя в скоро време. Депилиращи ленти за лице.
един хубав продукт с масло от чия. Не се сещам какво друго мога да кажа за него. Добър е. Лосиони за тяло, по-точно това са масла за тяло. От серията Аюрведа. Такъв един жълт цвят. Много приятен аромат. Мисля, че е като на сандалово дърво. 200 мл за много време стигна. Хубаво така се разпределя върху тялото. Него също мога да препоръчам. Това е подобен продукт на The Body Shop. Той е с аромат на праскова. Ами, как да ви кажа, и цената е по-висока, и качеството е по-високо. За съжаление той остана, защото отдавна го имам. Виждате и цвета колко е приятен, прасковен. 200 мл е също, просто опаковките са едно към едно. Знаете, че The Body Shop и Avon са под една шапка, така да кажа. Също ми е много интересно дали тук наистина има праскова. Не съм го отварила до сега. Ingredients. Да, после ще разгледам. Масло от чия виждам. Масло от какао. Интересно, не виждам праскова. Виждам сосамово масло. И така. Да не удължавам видеото само. Той много по-бързо се топеше върху кожата. С много по-голяма ефективност някакси. По-бързо попива. Страхотен е. Коса. Шампуана с мултивитамини. 250 мл. За съжаление, вече в такава опаковка не се предлагат. Те или са 500 или 700 мл. Това ми беше шампуана, който ползвах след боядисване на косата. Защото ние сме на бойлер и трябва да пестия водата, т.е. да се измия по-бързо и не мога без шампуан. Та с него се миех и нищо особено, не е лош. И се надявам отново да има такива опаковки. Новият шампуан с арганово масло, с кокосово масло. Много хубав продукт, страшно ми допада. Той така е с цвят като олио, не е като предишния, който беше с бял перлен цвят. И този е много по-хубав за косата. Тя става една такава мека, блестяща. Специално шампуана много ми харесва. Това е балсама, който е за укротяване на косите. И двата са 250 мл. Хубав балсам. Някакси такава комбинация намерих за себе си. Шампуан с арган и балсам, който е от серията Ultra Sleek. Харесват ми тези продукти и с удоволствие ги ползвам. Тъй като имаше една преходна кампания, в която нямахме боя за коса, и реших да си закупя на L'Oreal Excellence, която беше така най-близо до моя цвят. Моя цвят е 6,56, а това е 6,66. Цената й беше около 9 лева с някакво голямо намаление и много ми допадна. Цвета, разбира се, не е толкова огнен. При мен е нормално червено, махагън. Тази боя се състоеше от около 5 съставки. Първа стъпка, след това се смесват двете части и най-интересното беше, че има и шампуан. Да, ето го, шампуана. Това е балсама, който тук идва в тубичка и може да се ползва повече от един път. Допадна ми тази боя за коса.
Задържа се доста време върху косите ми. Нямам забележки към нея. Хубава е. Но пък след това пуснаха и нашата боя за коса, вече в нова опаковка. Много по-красива, много по-хубава и тук вече нямаме първа стъпка, която първа стъпка всъщност заблуждаваше много хора, защото те я слагаха и в корените и после казаха, аха, ама тя не ме хвана тази боя за коса, не е хубава. А всъщност това беше причината, че първата стъпка се слага по краищата на косата, а не в корените. Така че новата боя ми хареса много повече, оставя много по-малко следи върху кърпите след това, защото предишната оставяше доста. И тук също имаме ръкавици, двете части и тук ние в пакетче лосиона, който аз вече ползвам, не лосиона, балсам, който ползвам само един път. С други думи, новата боя ми харесва много повече от предишната. Така че, тъй като съм представител, мога да си я купувам с отстъпка и смятам да си я купувам и занапред. Ползвахме няколко свещи ароматни. Най-добрата от тях се оказа ето тази. Поне на мен тези аромати страшно ми харесват, които са... Ето и кутията. Прекрасна, слънчева кутия. Размера, по-точно обема. Не виждам колко е. Пише, че гори 30 часа. Все да си запиша да видя колко време горят, но така и не съм си записала за никой. Но това е един много приятен, такъв като релаксиращ аромат. Остана малко, но не смятам да я почиствам, защото тя определено няма да стане за пиене. И всъщност голям проблем ми е това какво да правя с тези чаши, освен да ги изхвърлям в контейнера за стъкло. Та това ми е любим аромат и знаете, че си купих още една такава свещ. Имам и ароматизатора, който в момента ползваме и той е прекрасен. Следващата свещ от Grandeur, от колекцията Artistic Parfumers. Тя е много по-голяма. Тук вече съвсем не виждам за колко час я изгаря. Много приятен аромат. Аз дори се бях попритеснила, че е възможно така да ме дразни, защото аромата е много специфичен. Този от е... Той е приятен всъщност, но се страхувах, че така дълго време и вече ще почне да ме дразни, но не, няма такова нещо. Много приятен. Класен аромат, с други думи. И третата свещ, която ползвахме, беше ето с този аромат. Тя беше по-така сладникава. Предните две, които ви показах, са по-остри, по-дървесни по-скоро, тревисти, докато тази си беше по-сладичка, но не натрапчиво сладка. Много красива чаша. И тя така доста остана. Всъщност не е доста, само по дъното има. Ето и нейната кутия, която всъщност така е много красива. Явно вътре са ми останали указанията и затова така шуми. И така, две черни и една матирана. И да продължа все пак с грижите за нас самите. Свърши ето тази мицеларна вода, която е с матиращ ефект. С какво е също така? С оризов екстракт за комбинирана до мазна кожа. 400 мл. Стигна за много време. За съжаление не съм записала кога съм започнала да я ползвам. Да, има още съвсем малко. То наистина човек да му омръзне да ги ползва, когато са в този обем. Хубава беше, доволна съм, почиства, но тези мицеларни води не са за почистване на околоочен грим, определено. За почистване на околоочен грим, после ще ви покажа точно какво ползвам. Не, че ще ви изненадам.
Та, приятна мицеларна вода. Чак матиращ ефект не забелязах, но определено така има някакво действие. Щом има и оризова вода, значи точно такава. И мога да я препоръчам. Хареса ми. Не остава мазен филм по лицето. То се чувства свежо. За измиване всъщност ползвах доста време ето тази пяна за лице. То всъщност никъде не пише, че е за лице. Пише, че е почистваш нос с хималайска моринга. Морингата влияе много добре на лицето и за подмладяване, и против акне. Та въпросната пяна за лице е много освежаваща, много приятно се нанася и добре почиства. И кожата след това се чувства освежена, като същото време не я изсушава. Другото, което ми хареса в нея, това е, че е много икономична и има много приятен аромат. Преди няколко години имаше подобна серия от Planet Spa, която обаче беше за тяло. И сега много се чуди дали наистина е за тяло или е за лице. Но тъй като другите два продукта от серията са за лице, реших, че и пяната е за лице и мисля, че не сгреших. Защото определено тя така има и леко изсушаващо действие. Поне според моите впечатления. Сега, която ползвам пяна, е на Naturals и мисля, че е по-неефективна. Някак си ми се струва, че ми остава мазен филм на лицето. Не знам, може и да си внушавам, но определено тази ми хареса много повече. За почистване около очите съм използвала ето този двуфазен лосион от серията Nutra Effects, който е с екстракт от морски водорасли. Разбира се, няма парфюми, няма алкохол и няма сулфати. 125 мл, стигна ми за доста време. Но да си призная, не бих си го купила отново. Не ми почистваше достатъчно добре спиралата, сенките. Някак си е много течен. И ми се струва, че специално за спиралата и дълготрайни сенки по-подходящи са тези формули, които са с повече олио в тях. А тук даже пише, че почиства и водоустойчива спирала. Според мен това изобщо не е така. Нека да ви покажа всъщност, вече за втори път го споменавам, лосиона, с който си почиствам най-ефективно спиралата, водоустойчива. Това е ето този лосион, който е двуфазен и долната му част е така като олио, а горната е вода, разбива се. Същия принцип беше и на предния лосион, но този е много по-ефективен. От години го ползвам и наистина е това, което ми харесва най-много. Само 50 мл е, но пък си е много ефикасно. И хубавото е, че и след това запазвам флакона, защото в него е много удобно да се слагат, примерно, душ гелчета, шампуанчета, когато сме на път. Така че виждате, че няма и отпадък. Един тоник на Faberlic, който е много възхваляван, който е със салицилова киселина, няма спирт в него, за мазна и проблемна кожа. Мисля, че е добър продукт, наистина е матиращ. Даже в някои моменти ми се струваше, че е много силен. Лошото на тези продукти е, че те имат срок на годност половин година. Но според мен това е един спирт, така че не може да се развали по някакъв начин. Всъщност не, че е спирта, ми е киселина. И казва, че е един от най-хубавите им продукти, така че може да го пробвате, ако имате познати, които разпространяват Faberlic. От Avon Clear Skin Professional. Това е серия, която не много често виждам в каталог. Продукта е 5 в 1 с бяла глина. Аз го ползвах и за измиване, и като маска, но като маска не е хубаво да стои повече от 1-2 минути, някакси прекалено силно е.
може да започне да ви щипе. Иначе много добре почиства, контролира мазнината, блясъка. Хубав продукт е, така че си заслужава да се ползва от хора, които имат проблемна кожа, мазна кожа, която лъщи. Хареса ми. Да продължа с някои продукти за лице. Свърши ми този нощен крем на българската фирма Росана. Прекрасен продукт. Това е втора опаковка, която ползвам от него. Опитах се да ги намеря отново, но така и не успях. Трябва да продължа в опитите си, защото наистина този крем е уникален. Опаковката виждате, че е стъкло с хубав пулверизатор и самия крем е много лек, много бързо се попива в кожата. Аромата е божествен, просто по-хубава българска роза не съм усещала. Знаете, че аз съм любител на ароматите с роза. И самия крем, както ви казах, е много добър. Цената му беше около 50-60 лева, ако не се лъжа. Тогава ми се видя много скъпо, но сега забелязвам, че все повече български фирми правят козметика, която е на тази цена, че дори и по-висока. Аз си оставям любителка на Росана и при първа възможност отново бих си купила техни продукти. Друго, което съм ползвала, това е ето този увлажняващ серум. Съйвъртка какво беше за лице. Серум, да. Беше много приятен продукт. Добре му работи и пулверизатора. Самата опаковка също е стъклена. Това е серия на Faberlic, която е Skin Expert, активатор. Беше излязла преди години, когато още правех много поръчки от тях. Не очаквах много от този продукт, но той много добре се представи, особено през лятото, когато се пръсках с него, за да не се мажа с нощен крем. Така че при една по-приемлива цена бих си го взела отново. Цените в Faberlic са доста завишени според мен за качеството, което предлагат. Крем за лице. Мисля да се разделя с остатъците от този гел за лице на Ageless. Отново Avon, разбира се. Може би защото това беше първия подобен продукт, който ползвам. И някак си ми се стори много странно такова една желеобразна маса да я мажа на лицето си. Тези частиците не се разпукваха много. Капсули. Трябваше се да се загряват. Общо взето изобщо не ми хареса. Но се опитах така да го ползвам известно време. Аз някак си и с сериите на Nutra Effects нямам разбирателство един вид. Та не бих си го купила определено. Докато този, който сега ползвам, нощен гел от кислородната серия, е много хубав. Независимо, че и той така е доста течен. Маската на Faberlic от тяхната спа серия, Тайните на Клеопатра. Закупих си я, когато вече спираха тази серия. Четох много хубави отзиви за нея. И наистина беше много приятна маска, която беше и с бяла глина. Не съм имала някакви проблеми с нея. Не съм забелязала и кой знае какъв резултат. И жалко, че я спряха всъщност. Можеше да продължа да я ползвам. Маски за лице, други, които съм ползвала. Nutra Effects Booster с екстракт от грейпфрут, 15 минути. На мен лично ми харесват. Приятни са. Дъщеря ми си закупи тази маска и каза, че е по-хубава от Avon-ските. Тя също е лист маска.
И тези дни ползвах и тази с протинол, хидрогел маската, която така се състои от две части, които имат едно такова фолио отгоре. И доколкото си спомням, тази маска около 10 лева, според мен за еднократна употреба изобщо няма смисъл. Не знам, някои, които са с по-суха кожа, може би ще имат много по-добър ефект, но за мен лично нямаше никакъв ефект. Та, споделете ми, моля ви се в коментарите, дали сте я ползвали тази маска и дали ви е допаднала. Стана общо взето декоративната козметика, с която ще се разделям. А, не, остана и крем здраве. Не може една къща без крем здраве. И специално тази опаковка, вероятно сме я ползвали повече от 4 години, но така или иначе крема вътре виждате, че не си е променил качеството. Просто е страхотен. С цинков оксид. Имах една колежка, която знаеше може би 1000 рецепти с крем здраве. Всичко си лекуваше с него. И успешно при това. Така че, надявам се, че и във вашата къща има крем здраве. Може би не само лека формула, а сега излязаха най-различни. Мисля, че около 3-4 вида има. Така че може и това да ми споделите. Дали ползвате крем здраве. Така. Свърши ми. Малко даже се захабило. Две в едно крем и фондютен. Всъщност фондютен и пудра. Моят цвят е бил натурално бежов. Преди някак си много ми харесваше този продукт. Ето той така има огледало. Тук се намира. И под него, на долния етаж, имаме и апликатор, една гъбичка. Не съм я използвала много, явно е било инцидентно, когато съм я използвала. Защото си имам от това розовото тампонче един вид. Според мен не става точно за мазна кожа. Аз съм го ползвала през зимата. Мисля, че имаше и някакъв фактор, но не съм съвсем сигурна. Но при всички положения е хубав продукт. Но за мен той е поне за нормална кожа. За тези, които са с суха кожа, може би няма да стане. Пробвайте. Спиралата на Distillery. 10 мл. Изглежда ето по този начин. Знаете, че Distillery е веган козметиката на Avon. И то декоративна козметика. Сега ще ви покажа чечицата. Ето такава фиброва. И това е една спирала, която е по-различна от другите спирали на Avon, защото тези фибри са по-така мекички. Даже дали не са и силиконови. Освен това, тя е много напоена. Изобщо не е суха. И така, когато се поставя на миглите, те стоят много естествено, изобщо не се втвърдяват. Много хубава спирала, мога само да ви я препоръчам. Както виждате, имам още от нея, но от хигиени съображения аз си ползвам спиралите до 3 месеца. То дори мисля, да, ето и тук пише, че 3 месеца се ползват след отварянето. Може би бих си я купила при една по-нормална цена, защото беше около 20 лева, доколкото си спомням. Но на нас ни я дадаха за някакъв подарък, така че имах шанса да я ползвам. Хубаво е това, че ни дават подаръци от време на време, защото такива скъпи неща не всеки би си купил, особено ако има поне още 5 подобни. И сега тук съм подготвила няколко червила. Това е луминъс лилък.
Мисля, че беше някаква серия. Вижте колко е красиво. Само, че явно съм го ползвала много време и затова решавам се разделя с него. А така ми се струва и доста поисъхнал един вид. Прекрасен цвят. Мисля, че беше от някаква серия с деликатни матиращи червила. Но не съм 100% сигурна. Макар, че аз им правих на тях и слочове. Мисля, че от тази серия. Опа. Така, следващото. Wild Cherry. То вече от старата серия. Матирани червила. Малко ми е трудно да нося толкова тъмни. Но това си е много приятно. То също така ми е повече от 3 години, така че предпочитам да се разделя с него. Така, следва. Blushing Beauty, ако не се чета. Ако не се лъжа. Много красив розов цвят. Без блясък. Общо взето аз не обичам перлени червила. Но се оказа, че не обичам и матирани. Знаете, че имам много червила, така че по-добре да се лиша от стари. И последното червило, което съм подготвила в тази красива гилза, е от серията Indulgence. Него така сравнително отдавна го спряха. И бяха едни много приятни червила. Всичките бяха така двуцветни един вид. Много хубаво стояха на устните. Цветовете им бяха хубави. И жалко, че я спряха тази серия. Та, виждате колко различни цветове са всичките. И последното, което вече е време да се разделя с него, това е един гланц. Brilliant Leaves. Rave. Както виждате, опаковката е доста стара. Мисля, че и сега го има. Но течните червила трябва повече да се наблюдават, защото те се развалят повече. Виждате как накъсва. Вече просто е за буклука. Но иначе пък има от блясък. Много красив. Сега мисля, че го има същия нюанс. Предлага се. Но имам спомен, че беше някакси по-тъмен. Това са декоративните неща, с които ще се разделя. Какво ми остана тук? Един часовник. Много красив, много го носих миналата година. Ето то си личи. И мога да ви кажа, че батерията му чак сега свърши. Доста елегантен, виждате как изглежда. Сякаш тук имаме каишка и на самия циферблат. Харесвам часовниците на Иван. Купувам си, когато някой ми направи впечатление и винаги им се радвам. Правят впечатление и на останалите. Свърши ми най-сетне и този спрей за възглавница. Това е още от първата серия, която Иван пуснаха. С аромат на лавандула и лайка. 100 мл. Виждате това, както ви казваме, първата опаковка. Сега сме вече на трети вариант. Мисля, че е нещо много приятно преди сън, така да си освежиме бельото. Също така използвахме и тези пачове за пъпки, но някак си не останахме доволни от тях, но все пак при нас този проблем е по-сериозен. Може би за тези, които имат по-малки пъпчици, без проблеми. За тях ще бъде много ефикасно.
Но тъй като при нас са по-сериозни проблемите, просто оставяше едно зачервяване и толкова. Не ни помагаха. Но разбира се, това е наше впечатление. И последното, с което ще се разделя, е този аромат. Той ми е доста отдавна, дори го бях купила втора употреба, един вид. Тестер, Eau de Toilette. Много подправков. Може би някои много го обичат този аромат. Аз не можах много да се влюбя в него. И ми се струва, че той самия се е променил. Не е така приятен, както беше преди. Приятен в смисъл на подправков аромат. Така че по-добре да се разделя с него, за да отвори място на следващия. Това беше всичко за моите празни опаковки. Много ви благодаря за това, че бяхте с мен. Споделете и вашите впечатления от тези продукти. Ако сте ги ползвали, ще се радвам да прочета и вашето мнение. И също така ще се радвам и ако съм помогнала на някой да си хареса нещо подходящо за него от този твърде голям асортимент на Avon. И така, благодаря ви много за това, че бяхте с мен и ви желая приятен ден. И до скоро виждане!